по-близо, по-близо към нас, по-близо към колоните и към, и към екрана, защото искам да насоча вниманието ви към лекцията на фирма VGF, която ще бъде направена от Георги Иванов. Имаме удоволствието за втори път да го слушаме на архитектурен форум «Без страх», както и първия път лекцията ще бъде, т.е. представянето ще бъде не по-малко интересно от това на нашите гости, архитекти, лектори. И тъй като почти всичко, което се представя на архитектурен форум «Без страх» е изненада за нас и се налага да се импровизира, което пък всъщност е доста приятно, в един много кратък разговор с... Заповядайте наистина, защото след малко ще ви помоля да замълчите, освен всичко друго. В един кратък разговор, преди да започнем с тази част на форума, поговорихме с Георги Иванов горе-долу как ще бъде структурирано представянето, за да ви въведа по някакъв начин, защото аз няма да правя увод за дейността на фирма VGF. Георги Иванов ще говори за общо и малко по-абстрактно за дейността на фирмата, но разбира се с отношение към темата на форума, и тя е без пари, като създаде важното за тях приоритизиране на три фактора. Първо, това е отношението към качеството, към качествената работа, към създаването на добавената стойност, и оттам към икономическия резултат. И то точно в тази последователност. Защото дълготрайно качество се постига само когато икономическия резултат не се поставя на първо място. Сега искам да поканя Георги Иванов да сподели с нас за дейността на VGF. Боро, благодаря ти още веднъж за встъпителните думи. Здравейте на всички. Първо искам да изкажа отново благодарност към нашите приятели и партньори от Конвейер, за това, че ни покариха и за второто издание на форума. За нас това значи много и го оценяваме високо. На мен се пада така нелеката задача след архитект Кътов веднага да презентирам малко по-суха и абстрактна тематика, като едно фирмено представяне на компанията. Не е лесно, повярвайте ми, но се надявам, че ми стърпите. Миналото година имахме възможност да партнираме. Аз така съм физиономист и виждам познати лица, тъй че се надявам тези, които са присъствали на предишния форум, да не бъдат отекчени от днешната презентация, тъй като за една година поработихме, но надали ще мога да ви изненадаме с много нови неща. Но това, което искам да представя, е отново компанията, за която имам удоволствие да работя вече 18 години. Ако трябва с три слайда да кажа какво всъщност дава така правото на VGF да си тежи на мястото и съответно кое ме кара аз да имам самочувствие, работейки за тази компания, мога да ги обобща в три слайда. Първото и най-важно условие, това е историята на компанията, тъй като част на българска компания, екипа е този, който сам пише и твори историята на компанията. Тук обаче имаме проблем с хардвера. Май не се получава. Ще моля да сменяте слайдовете. Компанията ни основана на 95-та година. В този слайд общо взето така илюстрираме някои важни момента. Основаването. Съответно офиси София, Пловдив, Бургас. Офиса, откриването на офиса в Пловдив, в Бургас 2010 година съвпадна и с откриването на нашия административен склад в комплекс в София, който така е и предишния път обърнах внимание на него, не поради нещо специално, а поради факта, че не искам да правя погрешна аналогия с всички вас, които реално проектирате и създавате неща, но ние вложихме много енергия в нашата сграда, от гледна точка на това, че тя в голяма степен пресъздава
начина по който ние разбираме правенето на бизнес и съответно това не представлява просто един офис, който осигурява работна среда за екипа на VGF. Сградата е ситуирана и организирана по начина, по който да бъде място, където всички ни наши партньори и хора, които желаят да осъществяват своите проекти с нас, могат да намерят място за дискусии, за презентации, за обучения, за воркшопове и включително и за тренинг за специализираните фирми, които се занимават с изпълнението на наши системни решения. Надяваме се и до година, със съвпадането с 25 годишнината на компанията, да се похвалим и с отварянето на нашия нов административен и складов и производствен комплекс в Пловдив, който се намира така централно ситуиран на територията на България. Следващия момент, който наистина ни кара да се чувстваме горди, това са нашите партньори. В лицето на чуждестранни доставчици, фирми, които са водещи в областта на производство на висококачествени решения и продукти, също така и на много наши партньори, с които ежедневно осъществяваме нашата дейност. За щастие има такива, които са, нали, присъстват и в днешния ден в тази зала. За нас е изключително важно, че мога да се похвалим, че работим с компании, които са от самото начало с нас, още от основаването на компанията. С тях сме се учили, с тях сме растяли, с тях сме се развивали, страдали, радвали и сме постигали всички успехи, които до момента ни дават самочувствие. Не на последно място, нашия екип. Не сме супергерои, нали, естествено, но наистина мога да се похвалиме с един екип от колеги и от професионалисти, които имат необходимата квалификация, експертиза и самочувствие да откликнат всяко едно предизвикателство, така че да мога да реализираме проектите, с които желаем да партнираме съвместно с вас. Към днешна дата компанията, която е стартирала като чисто търговска компания, за тези 25 години осъществяване дейност, се трансформира и се развива успешно като инженерингова компания, която дава решение в част, трудно ми е да кажа проектиране точно в присъствие на толкова много архитекти, но нали, включително проектиране и изпълнение на системните решения, с които оперираме на пазара. Компанията развива своята дейност в 4 основни направления. Най-старото е хидроизолациите, като там се опитваме да даваме решение във връзка с ситуации хидроизолирани от основи до покрив, както на жилищни административни сгради, така на промишлени сгради. Участваме и при изпълнението на инфраструктурни проекти. Естествена еволюция на решенията за покривни хидроизолации е до развиването на концепцията и новото направлението, свързано с проектиране и изпълнение на интегрирани фотоволтични системи за покриви. Това е, нали, доказателство за разбирането ни как изпълняваме нашата дейност, а именно възможността винаги във всяка една система да добавим, нали, да включим добавена стойност. Тоест от покрива част като елемент, който трябва да осигурява всъщност защита на сградата от атмосферните влияния, ние имаме възможност да извлечем допълнителна полза, като разполагаме фотоволтични инсталации. Миналата година сложихме по-голям акцент върху ландшафтното ни направление, което е така, мога да кажа, сравнително най-новите, но пък отново, може би ще се повторя, не с по-малка експертиза в годините. Там имаме възможност да допълнително надградим познанията, които сме реализирали през времето, като основно се акцентираме в няколко неща. Едното са зелените покриви, другото са решенията за моделиране на терена и третото е осигуряване на устойчивост на трафик зоните и на прилежащите площи около сградите. И най-отдалеченото от архитектурата направление, но не по-малко важно за нас, е решенията, които изпълняваме, които кореспондират най-вече при пътна инфраструктура и проекти за опазване на историческото ни наследство.
Аз ще бъда малко по-бързо, точно ще ви моля и вие да съответно, за да не отекчаваме. По отношение на хидроизолациите, логично, както стартира всеки един проект, започваме от основите и стигаме до покрива. Опитваме се да даваме технически решения, които максимално да кореспондират с условията на всеки един проект. Като отчитаме условията, примерно на проектиране и изпълнение на изкопа, дали ще има укрепване с брадинска стена, шлицова стена или нормално откосиране. Съответно, всяка една ситуация ние имаме специфично решение, което в крайна сметка да гарантира надежност и функционалност на проекта, който изпълняваме. Конкретни проекти. Съобразяваме се с някои специфични изисквания, като преминаване на пилотно фундиране през хидроизолационния кран. Това са доста сложни предизвикателства, които имаме самочувствие, че справяме успешно като реализация. Успешно реализираме проекти по отношение на изпълнението на плоски покриви на административни, жилищни сгради. Проекта на архитект Кътов. Разликата между двата слайда са 2 дни. Това, което той успя да акцентира. Фактически, след изпълнение на хидроизолационната система, покривното озеленяване се извърши буквално смислено точно в 2 дни с системата, която той презентира в предходната лекция. Други проекти, които сме изпълнявали. По отношение на индустриалните сгради, успешно реализираме проекти както при новоизграждащи си и ново проектирани индустриални сгради, така и при реализирането на реновиране на съществуващи индустриални сгради. Тук предизвикателствата също не са по-малки, от гледна точка на това, че в повечето случаи в движение се налага проектирането, изпълнението на решаването на детайли, така че да се гарантира надежност на хидроизолационната система. Много други проекти като изпълнение. Скатните покриви. По отношение на скатните покриви, повече от 20 години, решенията са ни основани на битумни керамиди, било то с минерална посипка или с метално покритие, като освен конвенционален скатен покрив, откликваме на някои по-интересни предизвикателства от гледна точка на формите. Това, което казах, мога да дадем и допълнителна стойност чрез решение с метално покритие на битумната керамида. Когато решихме да се занимаваме с фотоволтични инсталации, първото нещо, което беше категорично, е, че ние ще се занимаваме с покривни такива, тъй като за нас лично е естествено и разумно да се използва този компонент от сградата и тази площ, за да се произвежда електроенергия поради редица причини. Най-малкото поради това да не похабяваме плодородна земя, ако щете дори. Другото е икономическия момент, че изпълнението на фотоволтаичните инсталации и производство на електроенергия на място, където тя ще се консумира, е най-целесъобразното решение. Не е за политиците, но това е положението. Когато правим фотоволтаик, ние винаги разглеждаме фотоволтаик и хидроизолация като единна система. Поради тази причина изцяло работим на варианти интегрирани фотоволтаици, било то напълно интегрирани в хидроизолацията или частично интегрирани без пробив, като имаме експертизата, така че да оценяваме въздействията както на фотоволтаика върху хидроизолацията, така и на хидроизолацията върху фотоволтаика, за да мога да гарантираме, че двата компонента на единна система ще работят по правилен начин. Това е един проект, който така ние се гордеем и той еволюира, защото се изпълнява поетапно на един частен инвеститор. Той подходи с голямо недоверие на системата на гъвкави фотоволтични панели, които интегрираме в хидроизолацията. Подходи с един етап от изпълнението от 1 кВт, за да достигнем вече до 6 кВт. В момента изпълняваме поредна инсталация с гъвкави фотоволтични панели, който е на съседен негов имот. Там вече работим с новото поколение гъвкави фотоволтични панели. Казвам го, нали, без да имам идеята да ви отекчавам, но едно от нещата, които е съществено за тази система, е, че първо, пак казвам, тя изцяло се апликира в покривната равнина и реално не нарушава архитектурната стойност на сградата, като не,
няма настърчащи елементи над покривните линии. Другото нещо, което беше интересно при поредната инсталация, която трябваше да изпълним, това е едно бунгало, което е в съседен парцел. И инвеститор имаше възможност да избира и между конвенционална система с твърди панели. Решението му за гъвкав панел дойде от гледна точка на това да се предпази от вандализъм и съответно от кражби на фотоволтайката, тъй като ние интегрирайки гъвкавия панел в хидроизолацията, елиминираме този момент. Така изглежда по-близо инсталацията. Изпълняваме конвенционални системи с твърди фотоволтични панели, които отново са интегрирани безпробивно в хидроизолационното покритие. В този ред на мисли, всеки един покрив, всеки един, нали, с известни условности, може да бъде фотоволтичен покрив. Като ние интегрираме конструкцията, пак казвам, без да нарушаваме целостта на хидроизолацията. Няма императив ние като компания да сме изпълнили хидроизолационното покритие. Всеки един съществуващ покрив на ваш проект може да стане фотоволтичен покрив. Други такива проекти. По отношение на ландшафта, това, което коментираме, то е естествено така стремеж и развитие на нещата, с които ни се налага в годините да изпълняваме. Този път само, че решихме, че вече с професионален екип от ландшафтни архитекти, ние наистина да имаме възможност да сложим още по-сериозен акцент върху всичките въпроси и задачи, които възникват при проектирането на дадени такива решения, на които до момента не сме имали претенции да можем да дадем компетентен отговор. Както казах, следвайки и лекцията на архитект Кътов, а и това, което мога да кажа, че от много време оперираме по отношение на участието ни в ландшафта, са зелените покриви, като във всичките тези близо 25 години ние сме изпълнявали надеждни хидроизолационни системи за зелени покриви и сме давали решение за площно дрениране на зелените покриви или пък за система за водозадържане, която е характерна и която е необходима, за да в крайна сметка един зелен покрив наистина да бъде зелен. Тоест нито да се осушава, нито да се заблатява. Сега вече наистина имаме възможност да дадем и малко по-голяма експертиза от гледна точка обособяване на отделни зони, консултиране за подходящия тип озеленяване, което в крайна сметка да гарантира наистина устойчивост на решението. Този покрив е добре окосен след поредните снимки на музикален клип. Характерното за него, той е малък, но това реално представлява скатен покрив, на който сме успели да задържиме всъщност така, сериозен хумусен слой, който пък да е достатъчен за развитието и за зачимяването след това на тревенчим. Позволихме си да представим един проект, който така за нас също е емблематичен. Нашето участие в този проект е свързано с изпълнението на покривната хидроизолация и предоставането на някои от решенията по отношение на площно дрениране, системи за двойни екстериорни подове, които мога да видите и на щанда, импровизирания щанд, с който имаме. Това е един проект на нашия партньор, архитект, ландшафтен архитект Ивар Мустаков, който беше публикуван в една медия за световна ландшафтна архитектура. Лично за нас, това е на Японска градина в Лозенец. За нас, а и за, нали, адмирация още веднъж за проектанта, пък и ние така сме горди, че сме участвали, нали, имаме скромен принос тази красота, нали, да не се налага да се демонтира, за да се изпълни хидроизолация наново, надяваме се. По отношение на моделирането на терена, най-често ни се налага да изпълняваме терасиране на стръмни терени, като основните решения, които предоставяме, са вариант габионни стени, било то от фабрично плетени габиони от двойно усукана терена мрежа или електрозаварени габиони. Като също така имаме възможност да изпълняваме различни решения от гледна точка на това оформяне на бордюри, пейки, стъпала,
амфитеатри, детски площадки, които реално са изпълнени от абсолютно хоризонтален терен и впоследствие се изграждат геопластиките. Един проект, който акцентирахме и миналия път, но той е съществен от гледна точка на това, че наистина не мога да изпълняваме възможности да решаваме въпроси с армирането на земни маси, с вариант да постигаме и последствие озеленено лице на армирания насип. Обратно на моделирането на терена при варианта да терасираме откосиран на терени с откоси, тук този проект пък има обратно върху хоризонтален терен. Инвеститора пожела първо, тъй като е доста ветровита зоната, да му се оформят, нали, места, където той реално да си ползва двора без да му ветрее, така да се каже. А обратната страна на този заслон реално се използва през зимата от децата да се пръзалят, нали, като снежни пръзалки. Пореден проект, в който от хоризонтален терен инвеститор имаше желание да му се оформи един вид вълна, която да кореспондира с горното ниво на сградата. Отново геопластики, всичките тези хълмове са оформени. Нали, те могат много лесно да се оформят просто като насипите и уплътните земна маса, но впоследствие възникват повечето от проблемите, като деформация на основата, пропадане на чима. Това са все неща, които намират много елементарни решения, стига да навреме да са били отчетени като фактор. Едно от решенията, което фактически сме използвали за предходния проект с зелен покрив, което казахме за скатен покрив, е система за ерозионен контрол, която реално осигурява задържане на почвените слоеве при ерозирали откоси, запълването им с хумус, за да се постигне ефекта на абсолютно озеленен откос в последствие. Подобен на откос, който пък да гарантира, че няма да има проблем от към развитието на повърхност на ерозия на ската. Други такива елементи. Решенията по... Това е един проект, който мисля, че и предишния път показахме, но той е също съществен за нас, от гледна точка на това, че с синтетични продукти успяваме да постигнем общо взето природосъобразна визия на решенията, от гледна точка на това, че едно екоселище, което има претенции да изпълнява всичките компоненти на зелената архитектура с естествени материали, и в този случай осигуряваме устойчивост на... Това пък се реши, че точно ще проработи. Фактически осигуряваме устойчивост на пешеходната алея чрез използването на същата тази глиоклетъчна система, която ползвахме за ерозионен контрол, която като запълнена с трошено каменна фракция, реално осигурява подхода на включително и на леки тежкотоварен автомобилен трафик до местата, до къщите. Същия проект, този амфитеатър го видяхте преди малко, кое е характерното за него. Всъщност това, което искаме да покажем на този слайд, е невидимо за очите, тъй като тези красиви дървета, които изглеждат във втори вариант, които прави впечатление, нали, при тях отсъства традиционното укрепване на дърветата с три други колчета и въже, което е връзано, за да осигурява устойчивост на дърветата. А на практика имаме изпълнено система на подземно стабилизиране на средно и едро размер на растителност посредством иновативно решение с земни анкери. Тези абсолютно добре подредени дървета са укрепени със същата система, която пък предоставя възможност от другата страна, като погледнем проекта, както виждате и тук. Тук виждането на озеленителя беше, че искат тия брези да са наклонени, да са фиксирани под наклон на ската. Това отново се изпълнява посредством системата с подземно стабилизиране на коренната бала. Чудихме се така не, че какво, върху кое конкретно да акцентираме, когато така не, че имаме импровизиран щанд. Едно от нещата, с които смеем да твърдим, че
наистина мога да отговорим на всякакви предизвикателства и на проекти, са изпълненията на екстериорни двойни подове, които освен най-често кореспондират при покривни тераси, но също така и при градска среда. Това е консилър сух фонтан пред общината в Несебър, където фактически осигуряваме устойчивост на настилката от колегите от Земелрок. Други проекти, за съжаление, или не точно за съжаление, много често ни се налага да реновираме вече изпълнени покривни тераси, поради факта, че системата от екстериорни двойни подове дават съвсем друго усещане и функционалност при използването на покривните площи, тъй като постигаме много лесно изцяло хоризонтална настилка, отворени фуги, бързо осушаване на покривните площи, което създава съвсем друг комфорт при ползването на покривните тераси. Това е един проект, където имаме допълнително изискване от инвеститора, тъй като да не се ангажира с почистване, снегопочистване през зимата, решенията за екстериорни двойни подове са комбинирани с система за нагреватели, които да топат снега. Екстериорните подове могат да бъдат изпълнявани както от предходните слайдове от камен или грес плочи, така и също и в вариант декинг. Разликата е единствено в промяната на главата, където тя от кръстачката за плочите, която да оформи фугите, е заменена с глава, която да фиксира носещата града на периферия борт, който да фиксира носещата града на подпората. Оттам нататък вариантите за изпълнение на стилки са различни. По отношение изпълнението на ландшафтни приложения при ограждаща инфраструктура около сградите, както акцентирах в предходните слайдове, освен площно дрениране на тези площи, естествено развитие по отношение на решаването на проблема с отводняването е предложението ни за линейно отводняване с полимер-бетон канали, които изпълняваме също надежно. Няколко слайда по отношение на инфраструктурата. Редно да започнем, както започнах с историята на компанията, така редно започнем и с отношението ни към историята изобщо на нашата страна, тъй че нашите проекти много често имат за цел точно това, да запазят историческото наследство. И в серия от слайдове всъщност показваме как защитаваме това, което е останало от вековете за нас. В същото време успешно пък се опитваме да налагаме иновативни решения, които да гарантират по-дълго използване на изграждаща в момента инфраструктура, като се опитваме естествено тя да бъде и по-сигурна и по-надежна. Това са новите участъци на магистрала Хемус, където този слайд си позволихме да го включа не случайно, тъй като това е и до момента най-високия изпълняван армиран насип в България, 27 метра, дължината му е повече от 75 метра. Проектиран и изпълнен от нашата компания, за което адмирации към колегите от екипа. Включих го, за да мога да видите, че в крайна сметка решенията, които предлагаме, са абсолютно инженерни решения и те съответно носят своя ангажимент за устойчивост във времето. И ако в крайна сметка нашите колеги имат самочувствието и ангажимента да проектират подобни високи подпорни конструкции, не би следвало вие да имате притеснения за това да им поверите вашия проект, където става въпроси за по-малки изпълнения. Решаване на конкретни проблеми при изпълнение на армирани насипи в градска среда, вертикално бетонно лице, защита от падащи камъни, все неща, които нали, са малко по-далече от високото строителство, но пък гарантират нашата безопасност. Корекции на реки като големи проекти, нали, в крайна сметка, аз съжалявам, надявам се, че до година ще поканите пак. Ще покажем един проект, в който всъщност една такава корекция на река може да представлява прилежащия терен към вашата сграда. Имаме такъв проект, който сме изпълнили. Фактически успяваме да развиваме от едно дере една изключително добра паркова зона към прилежащата сграда в Дианабад. Корекции на реки, резервуари за дъждовни води. Логично идва и
нашия ангажимент по отношение на, на темата и на, така, на зададена от организаторите. Аз си позволих да изкажа, че нали, граничи с перверзията точно това, без страх и без пари, но след като архитект като вкажа, че без пари не може, ние пък мога да кажем, че без пари толкова. Не, общо взето. Шегуваме се, естествено. Това, което ако мога да, така максимално да се доближим до темата на тази година е, естествено, всеки един в крайна сметка следва да получи справедлива оценка на своя труд и на решението, което изпълнява. Така Бора много добре направи, нали, анотация към нашето виждане за, за тази годината тема на форума. Ние винаги сме се опитвали и продължаваме да го правим, да налагаме висок клас решения, с които първо да имаме възможността наистина да отправим предизвикателството и, и съответно да отговаряме на предизвикателството, които ви отправяте пред нас като проектанти, за да постигаме по-висок стандарт на строителството и на, на, на изпълнените проекти. А също така наистина смятаме, че когато работиш с, с иновативни, с висок клас решения, в крайна сметка ти наистина реализираш икономически ефект от нещата, които правиш, поради факта, че те наистина са устойчиви във времето. И нали, се абстрахирам от варианта в случаи, които нали, много, на, един предишен, на един друг форум, така колегите си позволиха, че едва ли не само в България съществува термина саниране на ново строителство. Нали, ако мога така да направя паралел, ние искаме да правим неща, от които да се гордеем и които далеч да не са с ограничени от нормативните изисквания за гаранционни срокове, те наистина да дават едно такова друго усещане при изпълнението на конкретни проекти. Ще се опитам само да дам няколко илюстрации за това какво точно разбираме ние под начина, по който осъществяваме бизнеса. Това е един проект, който също за нас е така много важен и ценен. Проект, който е Мозейко. Ние бяхме поканени да дадем офертно предложение за изпълнение на фотоволтична инсталация върху покрива, като техническото задание беше конвенционалното решение. Бетонни блокове, за да мога да се анкерира конструкция, която да, да носи след това фотоволтаиците. Направихме предложение за изпълнението на системата GeneralFix, която фактически интегрира конструкцията на базата на Velcro системата, поради което елиминирахме цялото допълнително натоварване, елиминирахме риск от погиване на хидроизолацията, която не беше изпълнена от нас, и гарантираме устойчивост на интегрирането на фотоволтаичната система за 20 години. Това е резултата от вече изпълнен и реализиран проект. Подобно решение, само че на индустриална сграда, където върху 3700 квадратни метра покрив трябваше да има над 850 преминавания, за да могат да се, нали, фактически осигурят стъпки на конструкцията. Времето за изпълнение на хидроизолационната система, плюс всички детайли за обработката на тези преминавания, плюс решенията за справяне с термомостовете от тези преминавания, когато се сложи на една страна, се претегли, че в крайна сметка системата, която предлагаме ние, наистина, освен всичко останало, оптимизира сериозно бюджета за изпълнение на фотоволтайката. Един проект, който така има удоволствието да показва добрата практика, която ние бихме искали да развиваме, а именно един проект, който е на архитектите от Zoom Studio, където фактически имахме възможност от идейна фаза да работиме по предоставянето на техническо решение за реализирането на този изключително интересен проект. Аз нямам самочувствието и няма да си позволя да коментирам архитектурната стойност на проекта, но това, което ние имаме за цел, е да възстановиме тези зелени скатове, в които сградата е вклинена в тях, като тя се развива на три отделни равнини. Доколкото разбирам, идеята е абсолютно пълна визия към града, от гледна точка на ситуацията на парцела.
не винаги успяваме да се включиме, нали, от самия старт на проектирането. Някой път се налага да реагираме и аварийно. Това е едно аварийно укрепване на свлачище, което всъщност е предизвикано от безхаберието и фактически незаконното включване на заустване на незаконна канализация. Свлачището е много сериозно, като включително веждата на свлачището засяга, освен че отнася пътя, нали, буквално застрашава и къщите, които са над футболния терен. Първоначалното укрепване с стълнобетонни подпорни стени не може да спре процесите, които продължават да се развиват и в момента на укрепване на свлачището, поради което се взима решение за проектиране на система армиран насип, която е комбинация с каменно и с озеленено лице. Характерното за него е, че освен всичко останало, ние ползваме налични на, или в близост до проекта материали, за да се постигне, смея да твърда, така природосъобразна визия на проекта в завършик. Подобен проект е и корекцията на река Дряновска. Там се наблюдава ерозия, която в голяма степен включително застрашава и устоите на един от мостовете, които са проектирани от Кольо Фичето. Решението, което предоставяме и изпълнението финално, гарантира устойчивост на освенско останало, елиминиране на ерозията. Някои проекти за ерозионен контрол по инфраструктурни проекти, неща, които ще опитам да мина по-бързо. Отново връщайки се на темата без пари и това, което Бора каза за нас, независимо, че сме търговска компания, която в крайна сметка трябва да реализира някакъв икономически ефект от правенето на бизнес, ние наистина не търсиме, така да го кажа, моментната реализация или измерване на нашия принос към участието във всеки един проект. Поради тая причина, едно от нещата, които мога да кажа, че правиме без пари, колкото и да звучи така, е именно диалога и сътрудничество с всеки един от участниците от строителния процес, започвайки още от колегите от студентската скамейка, тъй като много често организираме уркшопове. Имаме възможност да коментираме с инвеститори или с строители решенията. Най-добре би било и се надяваме, както виждаме, имаме и успешни практики, когато имаме възможност да предоставяме нашите решения на вас, проектантите, за да могат те да бъдат заложени в проектните си решения. Така че в крайна сметка да постигнем едни надеждни решения, които включително имат възможности да оптимизират бюджет и да скъсат срокове на изпълнение. Отново това, което казах, в нашия офис, това е място, където не е просто работна среда на колегите от екипа, това е място, където всеки един от вас при даден казус или питане може да дойде, може да разговаря, може да види демонстрационните макети или визуализации на проекти, които сме изпълнили, така че да почерпи идеи или пък да потърси мнение за възможна реализация на някои от нашите системни решения във вашия проект. Имаме зала за семинари, изложбени зали, където организираме такива мероприятия, пак казвам, с различни аудитории. Нещо, което завършихме съвсем накратко и което също така смятаме, че е изключително важно, е когато в крайна сметка предоставяме качествени решения, те трябва да бъдат, да имаме вариант, по който да гарантираме, че в крайна сметка са и изпълнени правилно, поради което инвестирахме в учебен център, където извършваме практически обучения на специализирани компании, които работят с нашите системи. Освен да работим, трябва да се забавляваме. Организирали сме, така надяваме се, приятна творческа атмосфера за колегите. Елате ни на гости. Общо взето, това е, което имах да покажа и за което ви благодаря.
Много ли бях продължителен? Малко беше. Малко. Малко беше, защото беше пък освен това много, много интересно и направи изключително всичко, всичко, което Георги Иванов каза, направи изключително добра връзка не само с лектора преди него, архитект Георги Кътов, но и със следващия лектор. Искам да започна от първо от партньорството. Много съм щастлива всъщност, че при нас са хора, които, които работят заедно. И всъщност това е една фирма, която предлага строителни, инженерни, ландшафтни, електрозахранващи, електроснабдяващи решения. Един архитект и за по-младата част от аудиторията, мисля, че наистина е добър пример за това как не само да се говори за това как някой се сътрудничи с някого, а действително това се вижда тук на место. Тоест партньорството е абсолютно онагледено. Това за мен е успех на начина, по който форума функционира. Бих искала отново да направя тази дума фидбак, да дам върху това, което мисля за твоята лекция. Така, искам да рефлектирам върху нея. С това се надявам по-скоро да стимулирам вашите въпроси и мнения, отколкото да ги изчерпя всъщност. Първото, което ми направи впечатление, е една концептуална разлика как мислим себе си. Докато мислим себе си като някакси като яйце, което е затворено в собствената си черупка, мога да кажа, че много яко сме го закъсали. Докато ако мислим себе си във връзка с другите, ако мислим себе си във връзка с средата, в която живеем, с всичко, в което сме в постоянно взаимоотношение, тогава разширяваме себе си, но не се разводняваме или не точно да губим своите граници, а напротив, ние стигаме все по-далече, без значение дали това са партньорските фирми, които ти, си позволявам да кажа, за които вие сте построили дом, и това не е само вашия дом, а това е дом за повече от един, и това винаги е благородно. Даже в български език има такава поговорка, нали, кажи ми, кои са твоите приятели, за да разбера кой си ти. Тоест, един човек, една единица, една структура или едно каквото и да е нещо, една единица, би трябвало да се разглежда не само самостоятелно съществуваща, но и във връзката си с всички останали единици, които са около нея. Това е за дума за повече от един. После, когато говорим за качество, не е редно да се основаваме на качеството само базирайки се на себе си, а да говорим за качество, за собственото си качество във връзка с качествата на хората, с които се свързваме, или качествата на компаниите, с които се свързваме, както е във вашия случай, защото това дава една малко по-разширена идентичност. Тоест, нашите връзки са това, което сме ние. И това не е загуба на идентичността, напротив, това е собственото ни разпознаване на места, които малко надхвърлят нашите собствени граници на тялото или на дома или на каквото и да е. Друго нещо много красиво в твоята презентация беше относно функционирането на елементите в няколко направления, без те да създават конфликт или без те да създават някакъв дисонанс, някакво разрушаване на функционалността на един от елементите или на функционирането на един от елементите. И това беше точно за използването на покривната, момента за използването на покривната повърхност, и по друг начин, освен това, че тя защитава дома от влага или от външните влияния. Така че, когато мислим един елемент като полезен и като функциониращ, не само в едно направление, отново работим в тази посока да създаваме повече връзки и повече функционалност, без да причиняваме разрушения или без да причиняваме създаване на твърде много излишни неща на този свят и за всяко нещо да създаваме някакъв друг продукт и така нататък. И това е точно симултантната работа на системите в една обща глобална система за естествено и хармонично съществуване. Нали, това са пак природните системи, това са и човешките системи. Много силно впечатление ми направи, и тук имам въпрос всъщност аз към теб, това понятие е корекция на реки.
аз малко изтръпвам от такива неща, корекция на реки, нали, какво има да и коригираме на една река, след като Бог веднъж я е създал така и след като основен принцип, по който природата съществува, е това тя да се трансформира. А не е ли човека малко да, и това всъщност е въпроса, не е ли човека малко да проявява своята слабост в тенденцията си да фиксира природата в някакъв определен момент от нейния естествен, от нейното естествено качество да се трансформира? Тук ме закопа направо, защото аз общо взето единственото нещо, което мога да ги презентирам. Ръце. Има си колеги, дето знаят точно какво правят с корекциите на реките, но така иначе природата може да бъде много... Може да бъде майка, може да бъде убийца. Да. Да. От тази гледна точка е това, което в крайна сметка се налага и в повечето от случаите, ако се извършат такива мероприятия и подобни неща, за съжаление в скорошната ни история има много случаи, в които превенцията при изпълнението на подобни мероприятия би довело до спасяването на човешки животи. Нали, да, може би се намесваме в час това какво точно природата трябва да направи, но то има за цел по-скоро в някаква степен наистина да елиминира това пагубно въздействие на природата, която може да окаже върху хората. Един от проектите, които не е включен в слайда, но примерно може би щеше да стане ясно, е как една корекция, която на река, която в крайна степен ограничава при, нали, достигане на пълноводието на реката, разливане върху огромни терени и нарушаването на щети, както за земеделски производители, така и за опасност наистина от човешки животи, е една корекцията на Янтра при Устой, където включително сме наблюдавали наистина как работи корекцията на реката и укрепването, брегоукрепването при абсолютно пълноводи. Друг от проектите, които сме правили, е брегоукрепването на Дунава. Там има много неща, които в крайна сметка трябва да вземат, да бъдат взети под внимание, като ледоход, като това, че е плавателна река. И това са все неща, които колегите, пак казвам, имат достатъчно практически опит и познания, за да могат да се образят, когато изготвят проектно решение за подобно нещо. Да, да, разбирам напълно. Това е голяма проблем, не мога да кажа, но е голяма тема, която може да разискваме напълно индивидуално темата на форума, но точно... Елате ни на гости. Как живеем с природата? Или по-точно тук трябва да се запитаме дали това е правилният предлог с природата. И за да не съм наистина многословна, бих искала още веднъж да ви поканя за кафе пауза. Връзката с природата, доколкото тя е отделно понятие от човека, ще бъде много добре застъпена в следващата ни лекция. Тя е на Борислав Буров, с когото снощи имах невероятното удоволствие да поговоря повече. Заповядайте, изпийте по едно кафе. Ние също имаме нужда от малко техническо време. След малко ще ви повикам отново. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Супер. Благодаря.